млякото възможно най-такова водно, защото в тази супа не трябва подправки, не трябва такова вода. И ще го направим възможно най-водно. И в тази супа трябва кисело мляко и подправки. И сега мисля, че вече стана много водно. Така че... Чекидек. И ще ни трябва и сол, между другото, и сега идвам. И солта даже, да, че може да не соле. Къде ще ядеш? Тук съм. Така, тук сол, солта. Сол. Дай ми мляко. Заповядай. Ако не го ядеш, как ще те бия сега? Само ти не знаеш. Така. Как ще ядеш бой? Ние отдавна сложихме другите подправки. И сега слагаме едните. И това го правя в купичка, знаете ли защо? Защото само аз го правя. Защото само аз го правя. И... Нека да започнем. Аз сложих от 9 другите подправки и сега нека да пробваме. Това е като супа, между другото. Дали да донеса чушлета отдолу? Как е? Газирани. Те обаче още малко от подправката. Трябва да ядеш много. Да. Така май става. Сигурно, защото не знам. Така е перфект. Я ми дай млякото. Ще видиш перфект. Май хора, тази супа е уникална. Последвайте за част 2 как правим обаче грах. Чао!